Заради климатичните промени през последните години отглеждането на пролетни култури се превърна в много рисково производство. Засушаванията по време на вегетацията на царевицата и слънчогледа имат отрицателни последици върху добивите. Затова в практиката започнаха да се прилагат влагозадържащите гранули TerraWet, които подсигуряват максимална влажност и аерация на почвата, създавайки по този начин отлични условия за развитието на културите. В райони със силно засушаване TerraWet предотвратява шока от липсата на вода и осигурява необходимия за растенията резерв от влага. Когато препаратът се поставя в момента на засяване на културите, заедно с редосеялката, и попада точно на мястото на развитие на семената, повишавайки тяхната кълняемост, дозировката за употреба може да се сведе до 1,5 кг за 1 декар. TerraWet може да се внесе заедно с торовете, с тороразпръсквачката, като по този начин се редуцира тяхната доза. Като се има предвид дълготрайния ефект при внасянето в почвата на гранулите, се намалява необходимостта от вода, а торовите дозировки се редуцират с 30%. От проведени опити с суперабсорбента TerraWet при царевица и слънчоглед се установи увеличаване на добивите с 25%. Суперабсорбентът подобрява почвената структура, а почвеното налягане остава постоянно за период от 7 до 10 години. Намалявайки по този начин разходите за закупуване на торове, следващата година стопаните могат да повторят целият цикъл след изораването, като нормата е 1,5 кг на декар. Това осигурява на почвата хомогенно насищане за целия период на действие на препарата. С употребата на TerraWet се намаляват наполовина разходите за поливане, културите получават равномерно влагоотдаване, гарантиращо отлично развитие. Това от своя страна води до получаването на високи добиви и отлична пазарна реализация.